Добре дошли в играта, скачаща игра. Кликнете върху «Играй». Можете да прескочите играча, като натиснете левия бутон на мишката веднъж. Тук има остри тръни. Бомби. Хеликоптери. И има ядрени бомби. Можете да скачате от опасни препятствия, да скачате от остри шипове, бомби, хеликоптери и ядрени бомби и така нататък. Как се случва, когато играта свърши? Посетете магазина и вземете безплатни монети и кристали, вариращи от 50 до 10 000 монети. Толкова е просто и лесно. Отидете в настройките, включете и изключете музиката, рестартирайте играта и отидете в статистиката. В статистиката можете да рестартирате само всички числа. Отиди на тренировка и разгледай. Влезте в бомбената разходка. За завършването на бомбената разходка ще получите 1000 монети. Ако загубите бомбената разходка, ще получите 25 монети. Насладете се на играта Jumping Game. Сканирайте QR кода и играйте сега.